Още една техника ще ви кажа за смесване на шоколад с други продукти. Това е тъй наречен деструктуриран шоколад. Как се получава той? Шоколада, нали си спомняте? Твърд. Когато му прибавиме глюкоза или мед, променяме неговата структура и той става пластичен. Тази фигура, която Юрий Балтер е направил, е с точно такъв деструктуриран шоколад, с който е спечелил. Това е много добър, как да кажа, много добър баланс, за да запазим шоколада, да можем да го точим. Шоколад. Бял шоколад. Много по-чувствителен от черния. Защо? Защото няма какао, което да се Да. Защото няма какао, има много по-малко сухо вещество в него.